Пералня живее по-дълго с Калгон. Пералнята живее по-дълго с Калгон. Топления камък. Пералнята живее по-дълго с Калгон. Сложете калгон в праха при всяко пране и при всяка температура. По-дълго с Калгон. Калгон в праха при всяко пране и при всяка температура. По-дълго с Калгон. Камък да се натрупва. Пералнята живее по-дълго с Калгон. Препоръчват употребата на калгон при всяко пране. По-дълго с Калгон. Калгон се препоръчва от водещите производители на перални. По-дълго с Калгон. Калгон се препоръчва от водещите производители на перални. По-дълго с Калгон. Затова всички водещи производители на перални машини препоръчват Калгон. По-дълго с Калгон. Още от първото измиване. Ето защо най-важните производители на перални препоръчват Калгон. По-дълго с Калгон. Пералнята живее по-дълго с Калгон. И с всяко пране. Пералнята живее по-дълго с Калгон. Пералнята живее по-дълго с Калгон. След пране. Пералнята живее по-дълго с Калгон. Котлен камък и повреди, забравете ги. Пералнята живее по-дълго с Калгон. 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 А срещу 9% от бактериите в пералнята ви, Която предпазва вашата пералня. Пералнята живее по-дълго с Калгон. Пералнята живее по-дълго с Калгон.